Здравейте! Днес ще се опитам да възстановя едно старо компютърно устройство, което е вече на доста време. Ето го. Това е волан за компютър. Въпреки че изглежда добре, за съжаление не може да се използва поради проста причина, че за него няма драйвери. Ето какво представлява самия волан. Голяма масивна кутия. Тази страна има копче за включване. Това е букса, където се закачат педалите, USB порт и вход за захранване на волана. Захранва се с адаптер. Ето го адаптера за 24 волта. Към него имаме комплект педали. Ето такива красиви педали. Съответно газ спирачка с хубав ход, с доста дълъг кабел. Аз, разбира се, първото, което направих, е да разровя в интернет дали случайно няма някакъв начин този волан да се използва в това му състояние. За съжаление, драйверите, които намерих за него, са за Windows 9.8 и съответно няма как да работят с съвременните операционни системи. При това положение, колкото и да е красиво това устройство, то съответно е неизползваемо в този му вид. За да може да се възстанови и да се използва, въпреки че то работи, аз реших да взема един ето и такъв джойстик, най-обикновен, ефтин. Съответно ще изкарам неговата платка и ще я монтирам вътре в този волан, като съответно тя ще играе ролята на връзка с компютъра. Тъй като този джойстик се разпознава без никакви проблеми. От самия волан сега ще ви покажа, когато той се включи. Когато не е включен, самия волан се върти и остава където поставите, но когато се включи, така, то съответно електрониката, която е вътре, задейства електродвигател, който връща волана в изходно положение. Ето виждате. Това, което трябва да направя сега, е да го отворя и да видим вътре как е устроен и какво може да се използва от оригиналната му схема.
Тук, както виждате, има две платки. Тази платка е управлението на самия джойстик, а тук е управлението на ето е този мотор. Мотора чрез два ремъка, съответно този и този, предава движение на волана. Ето е така. Тук отдолу имаме потенциометър, който следи положението на волана. На тази платка имаме една специализирана интегрална схема, която изпълнява функциите на волана. Тук имаме 8 проводника плюс един общ. Бутоните съответно са повече и нещо повече, те са вързани в матрица. Тоест на всеки бутон има по един диод и те са вързани с сканиране по X и по Y. Какво ще направя аз? Ще огранича бутоните на 8 броя, като съответно ще оставя тези 4 за 1, 2, 3 и 4. Тук ще поставя Start и Select и още два бутона ще включа тези отзад, като най-вероятно ще ги вържа в паралел. Първото, което трябва да направя, е да отворя този волан и да закача бутоните с общ край
за да може да се използват в нашата схема. Аз прередих бутоните по тези платки. Ето, първо обрах всичките диоди. Ето и на тази платка също. И съответно с сравнително малка интервенция първо всичките бутони единия крак закачих на маса, т.е. на този първи крак. Допълнително всеки извод изведох на ето е тази клема. Тук съответно разписах на кой крак какъв бутон съответства. След като проведах няколко експеримента, се оказа, че кабелите, които бях поставил за връзка с USB порта, внасят много шумове и връзката се губи. Затова аз отрязах едно парче USB кабел и го запоих. И сега нещата са по-стабилни. Тук запоих единия бутон. Ето тук. От превключването на скоростите. С него ще превключвам аналогов и цифров джойстик, което е много важно за нашата конструкция. Вместо диода, който беше тук, аз запоих ето и този червен светодиод. Всъщност те са два светодиода. И това, което сега остана да направя, това е да отрежа този кабел и да запоя съответно изводите на съответните места по платката.
Тук идва потенциометъра от самия волан. Тук в тази част, ето в тази букса, ще ви я покажа от тая страна. Така. Ето и тази букса. Идва кабела от педалите. Първо за волана. Въпросът беше такъв, че оригинално потенциометрите взимат захранване от 3 волта, който се изработва и се стабилизира на тази платка. На тази платка, която присаждаме, напрежението на потенциометрите е 5 волта. За тази цел се наложи да превключа захранването на потенциометрите, така че то да е към 5 волта. Но при това положение напрежението, което се подава на тази букса от потенциометъра за волана, идва при определено положение високо. За целта аз направих делител, примерно на 1/2, чрез 2 съпротивления по 47 кОм, съответно тук и един резистор долу, така че напрежението, което идва на тази букса, да съответства на оригиналните напрежения на волана. Целта на тази операция е, за да може схемата, която е на оригиналната платка, да работи, в смисъл, когато завъртам волана в някакво положение, то той да се връща обратно, което се осъществява чрез този електродвигател, чрез тази управляваща платка и чрез напрежение, което идва от оригиналната платка. Така че тази част от схемата аз запазих. И за да работи, се наложи да направя този делител. Другата част, която е за управление на педалите, аз се елиминирах. Съответно, входовете, които останаха висящи и пречеха на работата на тази платка, аз съединих към маса. И съответно на потенциометрите на педалите подадах също 5 волта, така че те да работят правилно. И общо взето това е. Остана да закрепя тази платка, а ще я закрепя и тук. За целта ще използвам горещ силикон. Това, което остане, е да затворя волана и да го изправям. Ще включа нашия волан към компютъра. Първо ще включа кабел от педалите. Захранване. И кабел USB от компютъра. За да можем да използваме нашия волан в игри, на нас ни трябва програма емулатор, която да направи така, че нашия волан да се вижда от повечето игри. За целта ще използвам емулатор за джойстик от Xbox 360. Това е популярната програма X360CE. Ето я и тук. Тя ще направи така, че компютъра да вижда нашия волан като джойстик за Xbox 360. Ще я стартирам.
Така. Първо ще трябва да изберем. Натискам Add. Ето го нашия джойстик отдолу. И сега трябва да зададем значение на бутоните, така както те съответно ще се виждат като контролер за Xbox 360. Първо ще настроя движението по уста X, натискам на тази стрелкичка, тя съответно става червена и започва да мига. Ще завъртя в тази посока. Така. Същото ще направя в другата посока. Така. Ще настроя педала за газ. Ето го и тук. Ще натисна. И ще натисна педала за газ. Така. Също ще направя и за спирачки. Така. Сега остана да настроим бутоните. Бутонът А. Бутонът Б. Бутонът X. И бутонът Y. И двата бутона Start и Select. Първо Select, след това Start. Така. С това нашия волан е настроен. Ако натисна тук Game Controllers, в този прозорец съответно виждаме, че освен нашия джойстик, който е вътре във волана, се появи и още една графа, контролер за Xbox 360, който, както вече казах, се вижда от повечето игри и съответно работи нормално. И така, с това настройката на волана завърши, както и преработката на стария волан, така че да може да се ползва с съвременни игри.